законно. Време е за авторските илюзии на Юрий Захариев. Казвам се Юрий Захариев и съм фокусник. О, любимото ми! Това са моите 4 монети. Ще покрия всяка една от монетите. Всички монети ще се телепортират точно под тази карта. Разбира се, първо трябва да штракна с пръсти. Някой ми обърнал масата явно. Ти си много як. Как ни измами? Знаем, че е измама и не можем да го правим. Красива измама. Все пак не съм дошъл да ви лъжа тук. Ето и червената монета тук. Напротив, дошъл си да ви лъжеш! Много ми хареса, приятно беше. Пожелавам ти успех. Предполагам, че се усещате къде се намират монетите, нали? Ми не са там. Разбира се, в четирите ъгъла. Юри, от мен имаш да. Казвам да. Да. 4 да, продължаваш напред. Благодаря ви много. Излизал съм много пъти на голяма сцена, но на сцената на България търси талант и преживяването беше нещо ново за мен. Готино ми беше, определено. Забавлявах се. Обичам да забавлявам хората и да ги изумявам. Аз правя няколко мои фокуса, които съм ги измислил. Това е хоби. Просто съм в друг свят. Чувствам се прекрасно. Имало е доста гафове, но първият ми гаф, който го направих, няма да го забравя никога на първото ми състезание. Пред мен Пастор, Грифони и още големи имена. Започвам аз да правя фокуси, обаче ръцете ми се изпотяват. Започвам да треперя, изпускам карти. Два пъти се навеждам да си взимам картите, влизам под масата. Отвратително беше. И след това се стегнах и спечелих 5 поредни години първо място на най-големия магичен фестивал Златна котка. Монета или карта? Сега съм на тема монети. Красива лъжа или грозна истина? Красива лъжа. Това са фокусите. Аз съм Юрий Захариев и съм фокусник. На първото ми участие на тази сцена аз ви демонстрирах големи илюзии с малки предмети. Покривах едни монети с карти и се случваха разни интересни неща. Но сега съм решил да ви разкрия как работи магията. Затова тези карти ще ви разкарам от тук. А ви искам да наблюдавате много внимателно и да не мигате. Монетите са в четирите ъгъла, нали? Николаус? Да. Всъщност не, монетите са в този ъгъл. Зрителите обаче ги виждат в редица. За разлика от двамата водещи, които си мислят, че монетите са тук, то само аз знам, че монетите са ето тук. До тук ясно ли е? Да, да. Или малко избързах? Нека да го... Добре, виждам, че не е ясно. Ще го повторя и ще го направя на забавен каданс. Николаус, може ли на ти? Да, разбира се. Виждаш ли монетите в четирите ъгъла? Виждам монетите в четирите ъгъла. Да, ама не, защото тук са две монети, Николаус. А тук, по-скоро тук са две. Разбира се, Катото Евро мисли, че тук са две. За разлика от Евелин, която вижда три монети. Но повярвайте ми, само професора знае, че тук са 4 монети. Разбира се. Професорска работа. Все пак би било добре тези монети да бъдат разделени в четирите ъгъла. Затова нека и да го направя, като започнем първо от тази монета, която ще я сложа в ето този ъгъл. Не този, този. А останалите три монети, тях няма нужда да ги разделям, защото те винаги са били в ъглите. Мисля, че ви е малко трудно да следите монети в 4 различни ъгъла, затова ще ги подредя в една редица, за да може да ги виждате всички монети наведнъж. Николаус, колко монети виждаш тук? Моля те, кажи ми. Разумът ми казва 4 монети. Не, не, Николаус, 3 са, а тук е една. Неразумен, неразумен. Концентрирай се, моля те, ще имам нужда от правилния ти отговор. Добре. Помогни ми. Колко монети виждаш тук, Николаус? Виждам 3 монети. За сега.
Не, Николас, две са. Извинявай. Тук са две и тук са две. Нещо не довиждам. Помагал ли си на фокусник до сега? Веднъж... Не, не съм. Не съм всъщност, не. Защото и сега не помагаш. Но... Но нека да се върнем към монетите. Това е едно прекрасно упражнение при хора, които объркват цветовете или са с липса на концентрация. В смисъл, не казвам, че объркваш цветовете. Аз дори съм сигурен, че отлично разпознаваш цвета на монетите. Който е? Червено е. Никой аз мисля, че вижда само в червения спектър, защото само една монета е червена, другите са черна, жълта и една синя, която синя монета от време на време изчезва. Всъщност не изчезва. Тук е, но ти не си концентриран. Добре, нека да пробваме нещо друго. Само с две монети. Една жълта и една синя. Ако се затрудняваш, може да ми казваш червената в ляво или червената в дясно, но повярвай ми, жълта и синя са. Избери си един цвят. Жълт или син? Жълто. Жълто. Добре. Жълтия покриваме. Искам да ми кажеш коя монета с какъв цвят отива при жълтата монета. Синята монета отиде при жълтата монета, Юри. Николаус, явно ти си искаш, защото тук си само жълтата, а синята винаги си е била тук. Още два санса, между другото, и ще оправя и концентрацията, и цветовете. Така, сега ще ви науча как се прави това нещо. Аз съм единствения фокусник, който ще ви научи. А това нещо се прави с... Не е с 4 монети, а е с 6. Познавах един човек, който го правеше с 4 монети, но винаги го хващаха. Но за начинащи фокусници е добре да се използват 6 монети. Разбира се, аз не съм начинащ, използвам 8. А в действителност са 10. Това са моите 10 монети. Но когато съм в добро настроение, мога да използвам 12, по някой път са 14, а в случая използвам 16 монети. Ако има някакви въпроси, после можеш и да отговоря, но сега ви казвам едно на здраве! Браво! Това беше от мен, благодаря ви за вниманието! Браво! И ние ти благодарим, Юри! Юри, право, страхотно шоу направи, браво, поздравления! Направо ни скри монетите! Пак ни скри шапките! Кате, как ти се стори този път красивата измама на Юри? Юри, ти си направо уникален. Аз толкова фокусници съм гледала, обаче такова нещо като теб никога. Много си добър, това е невероятно, което правиш. Моите поздравления, направо ти свалям шапка, ама няма. Много благодаря. Ще ти осигурим. Евелин, какво те впечатли във фокуса на Юри? Харесва ми с каква лекота и с какъв финес той ни представи този фокус. Това е авторски фокус, нали? Да, авторски. А най-много от всичко ми хареса как постави колегата на място. Той си знае. Нико. Юри, ти си на световно ниво. Много е хубаво това, че ти можеш да оставиш публиката без дъх с това, което правиш, което е най-важното всъщност в твоето изкуство. Ти успяваш да накараш хората да се чудят и да искат да знаят как се прави този номер и те никога няма да разберат. И това е най-хубавото нещо в магията, че никога няма да знаеш как става. Благодаря ти, че ни я пазиш. Добре, аз. Професоре? И колкото повече се мъчат да разгадаят, по-се объркват и по-интересно, и като започна да ги увеличаваш бройките и вече. Много добре беше. Точно така, професоре Юри, това там твоите деца ли са, може би? Да. Ето страхотно, за да изпратите Юри! На финала магия не е нужна! Нужно е само да пращате SMS-и на номер 17644! Благодарим ти, Юри, стискаме ти палци, успех! Благодаря. Стискаме ти палци, благодарим! Супер. Сега, продължаваме с...